сега продължаваме. Ако ви кажа, че за половин час ще имате нова маса, сигурно няма да ми повярвате. Но ако всичко е добре планирано, сглобяването на цяла маса ще ви отнеме и по-малко време. Джейми Оливър прави вечеря за 15 минути, ама всичко му е подготвено предварително. Затова и ние ще се подготвим с необходимите детайли и инструменти и чак след това ще сглобяваме. Но какво ще ни трябва, ще разберете малко по-късно. В миналото предаване ви показах как да пробиете плочките в банята, без да ги спукате. Но ако сте пропуснали този епизод и все пак това се случи, днес ще ви покажа как да смените спуканата плочка, така че никой да не разбере, че сте се изложили при пробиването на отворите. И накрая, ако не остане време, ще си поговорим за видовете лепенки или така нареченото тиксо. Коя лепенка за какво се използва и до какво може да доведе грешната лепенка на грешното място.